Мамата ме изостави в движещ се кола, за да го не изтъпче да ми по улицата. Останах сам сред бързия трафик от двете страни на пътя. Един добродушен непознат помогна да спрем колата безопасно до тротуара. Обаждах се на всички, но никой не вдигаше телефона си в онзи момент. Реших да потърся баща ми, който живее само няколко минути от тук. Той веднага заповяда да изляза и да намеря сигурно място. Взех ключовете и тръгнах пеша към дома да проверя по малките си братя. След почти час в колата се върнах вътре, но майка ми беше ядосана до безумие. Викаше ме, че съм звънял на баща ми вместо просто да чакам още малко. Тя твърдеше, че няма опасност, защото колата вече е спряла до пътя. Но за мен онова усещане в движещ се автомобил беше изключително страшно и несигурно. Стъпчето ми бе избягал от къщата по време на кавгата им, а майка му го гонеше навън. Опитвах да стигна до двамата родители, но никой не отговаряше достатъчно бързо. Ситуацията се влоши толкова бързо, че нямаше друг избор, освен да действам сам. Грешно ли е дете да търси помощ, когато се чувства напълно изоставено сред трафика? Бихте ли останали на място или щяхте да поемете риска и да тръгнете пеша към дома? Кажете ми дали решението ми беше безотговорно или просто необходим инстинкт за оцеляване под натиск.